Миналата седмица завърши с труп на бебе до кофите за боклук. Това не е единствената гавра с труп на новородено и няма и да е последната. Хората обаче не му обърнаха много внимание. Истинският ужас за тях дойде в понеделник, когато бяха открити 7 трупа, незаконно погребани в гората до Банки. Близките им платили да ги кремират ето тук. Но тарикатът от Банкя ги настанил в плитки гробове и прибрал парите. За гробищната мафия се носят легенди, но има и достатъчно факти. Трябва да има закон за тази дейност, а не само общински наредби, които могат лесно да бъдат заобиколени срещу съответната сума. По-големият проблем е, че нямаме уважение към смъртта и към покойниците. Ако траурният агент е печалбар и измамник, той ще поднесе отговорност пред закона. Но трябва да помислим и за поведението на хората, които са близки на труповете в гората. Дали са подписали договор с тариката? Дали са получили от него касов бон? Дали са християни? А дали знаят, че църквата отрича изгарянето на трупове и полагането им в урни? Всички от гората ли са пожелали да бъдат кремирани приживе? Остава впечатлението, че много хора искат да се отърват от труповете на близките си. Това ще им спести време и пари за гроб, за ковчег, за церемония, за поддръжка на вечния дом. И без това, повечето от близките на покойниците ги посещават само по време на задушници и то е изключително рядко, което личи и по занемарените гробове навсякъде. И все пак е по-добре да ги положат в гробищата, отколкото да имат вечно съмнение дали са изгорени и дали прахта в урната, която са им дали, е тяхна. Защото труповете в гората до Банкя не са единствените със сигурност.